главните варненски булеварди Приморски е успял да съхрани част от оригиналния си облик от времето на края на 19 и началото на 20 век. Могат да бъдат забелязани великолепни, красиви, старинни здания, които прошепват за история. Но малцина варненци се дават сметка, че в миналото това е била улицата на консулските служби. Сред тях на номер 67 е запазена ценна историческа сграда, която някога е била Испанското консулство във Варна. Не е известно кога точно е построена къщата. Според някои изследователи, тя е изградена през 1856 година. Според други, много по-рано. Но независимо коя е точната година, това е една от най-старите запазени сгради във Варна към настоящия момент. Тя впечатлява с великолепната си архитектура и барокови пластики. Първоначално фасадата е била изчистена от всякакви елементи. Те са добавени в началото на 20 век, когато управата на Варна започва политика на преустройство и хигиенизиране на стария гръцки квартал, където се намира къщата, заради развитието на курортното дело в града. За тази цел са били премахнати, за съжаление, множество старинни здания, а тези, които са искали да бъдат спасени, трябвало да бъдат преустроени. В случая, активната роля на архитект Дапко Дапков допринася за превръщането на сградата в този вид, както я виждаме днес. И тук са добавени множество елегантни детайли над прозоречните пространства, представящи разтворени раковини и миди, картуши. А на атичното пространство, на место оригиналният стар триъгълен фронтон, е поместена огромна кубилична избивка, в която са въплатени маскарони, изобразяващи бог Посейдон, богът на моретата. Също така в краищата на фасадата при атичното пространство се забелязват и рогове на изобилието, с което може би това се е искало от семейството да има изобилие в тази къща. На главната фасада на дома е запазен и оригиналният балкон, който е от времето на построяването. Съхранен е и високият пилон, на който в миналото се е развявало знамето на кралство Испания, а над входния портал при първия етаж на дома е имало огромна табела с надпис «Консуладо да Испания». Запазен е широкият, плочест вход под къщата, по който са трополели каретите на посланници и консули. Вратата от ковано желязо води към първия етаж, както и към вътрешния двор. Къщата има изцяло каменен градеж, но дялан камък е използван само при главната фасада. Това, което прави домът изключителен, е също и наличието на собствен резервуар, кладенец и чешма. Строен е още в годините преди освобождението, когато населението на Варна се е снабдявало с питейна вода от обществени чешми, а те са били много в нашия град, както и кладенците. Единствено по-заможните домове са имали възможността да си позволят собствена лична чешма. Този заможен дом повече от 160 години е обитаван от 5 поредни поколения наследници на първия испански консул във Варна Анш Мари Дюрони. Фасадата на къщата е възстановена в автентичния й вид от сегашния собственик от фамилията с хилядолетна история Дюрони Тони Хаджиев. Тук на стената са портретите на първите стъпили във Варна от семейство Дюрони. Ето портрета на Анш Дюрони. Първия испански консул във Варна. Съпругата му Мари Луис Софи Кастан е родена в Константинопол. Там се и запознават с Анж Дюрони, след което идват във Варна някъде около 1850 и около 67 година е създадено испанското консулство към Великата порта. Следва портрета на сина им Жан Дюрони, който наследява консулството и параходна агенция, от която се издържа семейството. А по времето на Първата световна война той отговаря за гражданите на всички чужди държави във Варна. До него е портрета на съпругата му Дима Маркатели. Следват портретите на техните деца, двама от които остават във Варна и след войната. Пол Дюрони е единственият консул в България, който е кралски испански консул, а след това става републикански испански консул. Консулството приключва през 1941 по отношение на кралство Испания. Съпругата му Нели Пейчева е дъщеря на офицер от гвардията. Участва във всичките войни от един род известен варненски Пейчеви.
Двамата се разделят и в дома остава да живее Пол Дюрони и дъщеря му Мишелина Дюрони, моята майка. Съпругът е Стоян Хаджиев, мой баща, е от семейство на възрожденци от Златарица. Консулството се е крепило на мъжете, но къщата със сигурност се е крепила през цялото време на волята на жените Дюрони. От изграждането до сега сградата е на два етажа. На първия са били канцелариите на консулството и една канцелария на корабната агенция. Имало е кухня и трапезария. На втория етаж се намирали стаите на родителите и на децата. Всички те били свързани помежду си. Родословието на фамилията е документирано и съхранено в Държавния архив, както и навсякъде в самата къща. И отвътре, и отвън се усеща духът и атмосферата на аристократичния дом, обитаван и посещаван от видни особи във Варна. А историята може да си припомним всеки път, когато минаваме по булевард Приморски номер 67 и се вгледаме в екзотичната и богато орнаментирана с скулптурни фигури фасада на сградата на старото испанско консулство във Варна. –